бих искал да благодаря от името на Института за литература на БАН и от името на Българско общество Достоевски за гостоприемството на Националната библиотека, за прекрасното сътрудничество, което всички ние берем плодовете от години и очевидно, че изпитваме взаимно удоволствие, за да може така да се непрекъснато да се завръщаме в това пространство. Позволете ли преди да започна да давам думата на съответните участници в кръглата маса, да кажа няколко думи за мотивите за организирането на тези дни в памет на Георги Гачев, така свързани, разбира се, с неговата недоживяна 85 годишнина. Както знаете, че през 2008 година при така нещастно стечение на обстоятелствата той се спомина, по-точно загина на 79 години, ако не се лъжа. Да, точно така. И искам да кажа това, че мотивите за организирането на тези дни в никакъв случай не са лични, тъй като аз, който не е познат, казвам се Иван Димитров и съм председател на Българско общество Достоевски и работя в Института за литература на БАН. Не са лични, понеже аз, за разлика от някои от тук присъстващите много уважаеми колеги, не бях свързан лично с него, въпреки че в течение на десетилетия, поддържайки се още поддържа великолепни отношения с редици изтъкнати руски интелектуалци, резултат от който, вероятно, в скоро време се появи да събере всичките свои беседи, руски беседи на 20. С такива от резултата това общуване. Георги Гачев не беше сред тях и така да не съм изпитвал някакво особено влияние от неговите книги, това съм го казвал съвсем честно. Всички ние знаем, че разбира се, някои автори сме по-зависими от тях, други не толкова. Мотивите не са и, така да кажа, и кариерни, т.е. както колегите от Института по литература знаят, така да кажа, непосредствената ми работа не е свързана с заниманието с Георги Гачев и не очаквам никакви, така да кажа, бонуси за това. Не са мотивите и поради наличието на някаква особена духовна и творческа близост. Отново, това е свързано с другото. Не се смятам да съм сред познавачите, адмираторите или последователите на неговото творчество. Причините обаче са по-скоро социокултурни. Моите колеги знаят, че от години се занимава с наука социология на българската литература. Резултата, които вече са поредица от трудове, един основа на книга, сега ще излезе една нова книга, много други статии, където проблематиката на литературната памет заема така важно средишно място. Основната книга всъщност се казва Памет, юбилей, канон. И ето тук нашата днешна среща има отношение непосредствено към първите две думи. Тя касае литературната памет, изобщо културната памет и е свързана по някакъв начин ето с юбилея. Макар че, както там надълго на широко обяснявам, че това е един механизъм на модерната култура, нали, така се каже, за удържане, чрез който се удържа паметта и съответният автор по някакъв начин се вкарва в третата дума, канона. Нали? Литература, култура и така. Тоест, грубо казано, няма канонични автори, които ние не помним. Нали? Такива просто няма. Канонични са онези от тази гледна точка, които паметта за които подлежи на периодично възпроизводство. Така, аз съм дълбоко убеден в това, като българин, като български учен, че България и българската култура трябва, така да се каже, да съберат камените си, както се казва в книга Еклезиаст, че има време, когато се разхвърлят камени и време, когато да се събират камени. Че България и тъй като българската култура действа естествено чрез хората, които работят в това поле, т.е. чрез нас, че България трябва да събере, така се каже, топосите и личностите на българското в най-разнообразните му
проявления, че трябва да се очертаят границите и релефа на една така незрима България, която значително надмогва и преодолява границите на строго етническото и държавното. Тоест, това е България, която надмогва, така скажа, България в този етно-държавен смисъл. Според мен, грижите за литературната и културната памет е онази памет, която е съзидателна и импулс за нови дирания. Всички ние сме свидетели на това и всички знаем до каква степен някакъв начин сме зависими от наличието на някакви конференции, конгреси, симпозиуми. В данния случай се надявам, че тази кръгла маса ще бъде един малък импулс, но все пак много сериозен, т.е. така енергията, която ще канализира една нали, така, за в бъдеще. Тъй като най-важно е наличието на една среща, т.е. с лицето на дъщерята на Георги Гаджев Анастасия, чрез повечето събития вчера имаше важна среща с ръководството на Института за литература, на което присъства и професор Румяна Дамянова. Така, и разбира се, отново да кажа, че 85 годишнината на Георги Гаджев е само повод, нали, а не е така истинската причина за формулирането и реализирането на една насъщена оперативна задача. Или както би, вероятно след малко ще каже уважаемия колега Камен Михайлов, така скажа да се положат началото основите на Гаджево знанието. Макар че, разбира се, са направени много важни стъпки до сега за това. Началото на систематичната рецепция и интерпретацията на неговото творчество и дело. А всички прекрасно знаят, че е необходима известна дистанция във времето, за да може това да се, се случи. През това време излизат поредици от книги, това стана дума. Едната от целите беше да може да се обогатят фондовете, така чисто книжовните фондове на Националната библиотека. Ние да имаме достъп до тези книги. Аз бях смаян, че и в момента в Националната библиотека има 22 книги на руски език на Георги Гаджев от цялото. Бях смаян, когато направих този списък. Отделно са българските преводи там на 6 книги. Това естествено текстовете са фундамента на основата, на който можем да работим по-нататък, защото очевидно тези срещи са епизодични, те не могат да стават нали, постоянно. Все пак ще позволя тук пред хора, съмишленици и хора, които смятам за свои приятели от най-високи смисъл на думата, да споделя и един все пак личен мотив. Единствената ми среща с Георги Гаджев се състои в края на октомври 1999 година, когато в Български културен институт в Москва се състоя премиерата на една моя книга, подготвена от мен, Месамврия, българо-руски сборник в чест на Сергея Вернцев, на която Георги Гаджев беше поканен официално, гледна точка нали, на Българския културен институт. Запознанството ми с него беше протоколно, нали, без никакви така последици, с обмяната на най-общи фрази, то дори не беше фиксирано на лента. Аз не мога да кажа, че ето, нали, т.е. да има някаква снимка и да кажа, ето, нали, ние бяхме много близки приятели нали, с него. Интересно до сега, както има фотограф и тогава имаше фотограф, който ми каза, вика, дайте снимаме нали, с Георги Гаджев. Аз казвам, вика, не, няма нужда, в смисъл, ако попадна някъде в кадър, може, ама нали, да не се прави след това някаква така нали, идеология. След това обаче, в разговора, който ставаше с всички присъстващи, имаше много хора и част от нашите приятели Полина Успенски, Карен Степанян, Таня Касаткина и много други, и българи и руси, и представители там на посолството и така далее. При мен дойде някакъв руси, когато аз не познавах, и ми каза следното нещо. Емил там, България должна сделать такой же сборник и от Лягачев. Вълнун там. Аз му казах, не? Че разбира се, аз прекрасно знам кой е Георги Гаджев и така, т.е. няма нужда нали, да ми обяснява. И след това се пошегува. Каза, века, но все пак, я не България, я Емил. Нали? Т.е. им обяснях, че не бих могъл да отговаря за цяла България. Нали? И че не мога да направя всички сборници за всички, така да кажем, учени. Нали? Нещо се пошегува, нека да има работа нали, за
И ето, аз тези дни буквално се сетих, нали, за този случай и си казах, каква е иронията на историята, че след 15 години, нали, по съвършено други така канали, истината е, че миналата година на симпозиума, световния симпозиум по достоевствие в Москва, стана поредната ни среща с Анастасия, с която се познавам, така се каже, абсолютно независимо от нейните баща. И в разговор стана дума, че до година, там, нали, дали нещо биха могли да направим, и аз си казвам, нали, че евентуално, нали, ще помисля и във връзка с дейността на Българско-Спорно Стоевски, ако тя дойде да прочете една лекция, която стана вчера тук на същото място, нали, ще помислям и така. И последните 3 месеца се занимавам, нали, с организацията на това нещо. Ще завърша своето вступително слово с, така да кажа, с прозрението, че в един определен момент всеки би могъл да е България. Нали, така да кажа, да поеме, нали, върху себе си тази нетежест, тази радост, нали, да изпълни нещо, което, така да кажа, го налага самото време. Очевидно е, времето не работи само по себе си. Поведението на времето, какво означава поведението на времето, толкова някой не я формулира тази поведение, съответно да направи съответните стъпки, да, естествено, че нещо няма да се случи. Така, благодаря ви за вниманието да изслушате тези вступителни думи. Упълномощен съм от името на директора на Института за литература, доцент Ева Петрайкова, нали, да приветствам от името официално, нали, на нашата институция. И тя просто се извини, каза, че евентуално може би ще дойде малко по-късно, просто защото е заето с други задачи. За мен е изключително удоволствие да кажа, че тук сред нас е човек, наш колега от Института по литература, който добре познава Георги Гачев в последните години от неговия живот и не само просто го познава, е работил заедно с него, става дума за професор Румяна Дамянова. Резултатът, което е, това с един сбор, той е долу на изложбата, да, долу на изложбата, един сбор, който е започнат при живе, нали, смисъл, заедно с Георги Гачев и е свързан с неговото последно идване в България през 2007 година на една конференция, така между Института по славянознание и балканистика от Русия и нашия Институт за литература. И фактически резултатът от тази конференция, заедно с много други материали, е този сбор, който се казва България и Русия, взимат внимание. Взаимопознание. Да, взаимопознание. 18-20 век, ако не се отива. Така волята, нали, на съдбата, на провидението, както ще те го нарече, понеже тези сборници се готвят, нали, във времето с някакво закъснение. Фактически към момента на излизането 2010 година вече се беше случило нещастие, нали, с Георги Гачев и там има един раздел, който е вече в памет на Георги Гачев, който е, така се каже, сборник и посветен на един от неговите съставители, един от неговите двигатели, човек, който е така винаги бил живял на границата между две култури, българската и руската, така и е символично е това, че така се каже и този сборник, едно от последните неща, които той работи при живе, е посветено точно на тази тема, с която той започва блестяща си научна кариера, в смисъл с изследването на българското възраждане, което моите колеги тук ще кажат по-добре. Ами, крайно време е да млъкна и да дам, вече тъй като казах, че не се чувствам познат, вече да дам думата на познавачите. И смятам, че разбира се, има такова нещо, като как да кажа, като носители на културната памет. Според мен много е важно нещата да се правят своевременно, т.е. задачата, една от задачите е да се съберат спомени, нали, на хората, които са го познавали в различен, виждали са го през годините в така от различна гледна точка, различни неща са правили с него, са се трудничали. Така че тази памет трябва да се погрижим, нали, за нея и смятам, че човек, който има правото от пръв да говори на тази кръгломаса, е тъпо Румяна Дамянова, имаше думата. Благодаря за честта да говоря пред българското общество,
И мислейки нещата, които искам да споделя с вас, си дадох сметка, това, което каза вдъхновено, че през годините, дали продължаваме да мислим така, че общността на изследователите на българското възраждане и каме ще потвърди, не е представила да се опира на Гачев. Българската гуманитарна наука и високо оцени в известен смисъл, имаше и критически реакции срещу, най-вече срещу ускореното развитие на Сашо Викитой свидетел. Имаше много интересни да направи институционно изследване върху неприемането някои от тезите на Гачев. Знаем изследването на Никола Георгиев и неговата реакция, знаем също и труда, който пък реално беше проведен от концепцията на Гачев като отговор, като пласкане на Бояничев, който е основен конституционен труд в нашето литературно знание. Тоест, при всичките тези повече половина век, нали, ще се чувстваме излизам скоро на развитие литература, промени мислене в нашата гуманитарна наука, литературознание, изкуствознание, социология, философия. И всъщност днешната среща е също един, просто един момент, като продължаваш във времето диалог с тезите на Гачев. Това, което най-общо искам да споделя пред вас и го наблязвам със себе си като важни моменти, спогледа към Гачев, преди всичко, той знае, усещам и четем и разбираме как той концептуализира всичко. Процеси, явления, автори, творби. Най-интересното е, че понякога от един най-несъществен факт, Гачев умееше да изгради концепция. Това беше първото ми впечатление от него, годината 1979-та, и той е с една конференция, чакам всички в зала академична университета. Аз не го бях виждала как изглежда, нали, знаем от професор Динеко, бях мечели вече ускореното развитие, още не беше сега ускореното развитие на културата, той тезва излизането. И влезе един нестандартно изглеждащ човек, който говори 45 минути за своята разходка от парк хотел Москва до университета, виждайки хилядите адуванчики. Това са глухарчета. И приемайки глухарчетата като емблема, той разви много интересно своята теза за влияние, срещи и разминавания, за това, че дали ще дух от вятъра от изток или от запад, глухарчето се разпилява. Но в същото време, то отива не къде да е, докъде от изток, значи то отива на запад и обратно. Това беше половин час излагане на концепция за самия вятър, който откъдето и да идва по някакъв начин насочвайки глухарчето, обаче за него най-важното, за българските глухарчета, както казвам, Гачев, българския корен, домашния корен. Защо? И това е тази културна памет, той като спомена тогава. Това, че именно културната памет, какво иска тя да бъде опазвана? Как трябва да се опазва? Какво казвам и буквално това по записки. Аз тогава бях, защото стъпил от института и помня от традицията. А как се опазва традицията? С нейното повтаряне, с нейното зареждане, с нейното насочване и с нейното пасване. Тоест, това беше словото на Гаши по повод на неговия труд. При цялото време ви говореше за отбранчиките и за смисъла, т.е. всеки един народ има своите отбранчики. И всички ние, дори Тон Шлешко каза, жалко, че вече вятъра ги е тук, но защото можем да ви благодарим по тях. Беше много интересна среща. Това, което ми впечатление, че той мисля и беше потвърдено всички книги, че той успява да дискутализира всичко. Втория така, момент, който искам да споделя с вас е моето впечатление, че той реално емблематизира в цялото си творчество. Създава образни емблеми, създава
изрази, емблеми, да кажем, едно от това. Това е всъщност другия акцент, много важно средство ускорено развитие. Благодарение на погледа си към съдбата на тези лукарчета, той се опита да покаже и го каза много интересно. Беше излязла книгата му «Жизнь, художествено съзнание» 1982, за художественото съзнание и неговата еволюция, еволюцията на съзнанието, един от една много основна теза играча. Той успя да покаже именно, и това е една много интересна част от книгата му, как и защо се появява тази новост в архаиката. Това, което е новостта на практика, защо тя вече поражда една, слага един друг корен, от който вече може да едно друго разпръскване, жанрова модификация и така нататък за зараждането. И мисля, че тогава той спомена и вече по-късно за жанра на институционалната културология, която вече той по-късно говореше, че може да се говори и за такава културология. И безспорно, това, което беше най-впечатляващото тогава, беше тезата му за героновия комплекс, за това, че всъщност няма значение, т.е. повярва от различните държави, стига да са в ситуация на ускорено развитие, да се срещат с някаква по-развита култура. Това беше също една теза, която смятам, че има много голям потенциал и огромна жизненост, може да се открие нейното научно видие. И може би рано или късно, виждам, че и днес ще поговорим и върху точно тази концепция на гръчеството рамкия комплекс и за това, което той видя всъщност като потенциал в този рамкия комплекс. Сега вече с появата на нови историзъм, нали, тази актуализация на един друг вид мислене и друг вид поведение, виждаме, че дори тази теза би могла и тя много добра възможност може да бъде развиван и може да бъде обясняван. Тоест, ако Берон загача си остава Фауст на средновековния мироглед, нали, като легенда средновековна, но и като лекар на позитивната медицина на 19 век, на практика това е теза, която е любопитна, която даде храна на нея един научен труд. И накрая няколко думи, пак в такава посока, с желание да, така, да наблежа това, което за мен през годините би отдача в този момент, емблематизирането на термини и изрази, също и този проект, за който спомена Емил. Значи сега, че си мислих преди български проект, като и като нашия институт нямаше проект в България и Русия. Всички знаят, че Русия и руските хранилища са за нас инкогнито, нали, в голяма степен, по-голямата част от всичките, които са живели в Русия, са оставили там своите писи. И замислите с него един такъв проект. Той предложи да пишем срещи и раздели. Това да бъде ли проект? Срещи и раздели не го прие Руската академия, прие го някъде българска. Аз опитах тук по защита. След като не прие руската, измислихме срещи и разминаване. Руската прие срещи и разминаване. Българската не прие срещи. И тогава сгачи, решихме, ще трябва да намерим да няма срещи да не трябва. И си пита, говорихме за нас, как да решаваме България и Русия 18-20 век, представи и реалност. Което, колеги, мисля, че е много по всъщност и много по така би могло да ви предизвика реакция, представи реалност, приесе и проекта започна. И с него наблязах на научна конференция, която се състоя в 2007 година. Имаме една много голяма фотография, съжалявам, че не можах да го нанеса сега, но ще поставя на Анастасия по тази среща. Тогава ни направиха надказник и беше хубаво учено, защото това е също последното му идва на България. И решихме да бъде конференцията България Русия 18-20 век взаимното знание. Възможно ли е то? Възможно ли е взаимното знание? И когато все пак трябваше да се открие конференцията, моли да кажете на
прави това, той отново концептуализира своето място тук и сега. И мястото на нашата общност, която се опитва да си трябва да просто възможно да си познаете между нашите два народа. Като една мощна империя и един малък ограбен народ, както казвам, тръгват пътуват един към друг и дали се срещат, къде се разминават и може би защо. И тогава обаче направих така поредното много мощно изказване. Той започна с едно признание, че Таня, още от Любила Живкова, да се върне в България. Си стои изцяло. Това беше Антон Шужечев, Николай Генчев, така нататък, Свилен Русев, се посрещали го тогава първото предложение. След което всички последни академии са отчали. Това държава ли просто? Това беше. Имало е писмо, Анастасия има писмо. Заглъхва и вече след което Динеков поема, Академик Петър Динеков поема Гачев, така да бъде поставен в България много силно. Защото съдържателно свободойство в форма и жизнено годойство на излиза 70-те с крана 70-те, да съм си 8-те. Да, да. И тогава много силно е вече тази. И той казва, у нас няма да дойде в България и обясни защо. Както обичам България, нали втора година, първа година, баща му и всичко това познава. И той каза, че отишъл в някакво село, където искал да поработи. Идете в България месеци. И каза, докато излезе от нас и отида да си купа хляб, гошо здравей, всеки гошо здравей, о, гошо, как си, хайде да спием кафе. Но той обяд, хайде да спием една бира, хайде по една ръки. И това каза, се в 11 и се прибира в 5. Пил, ял, говорил. И аз вече забравих, помниш към нас, тя вече забрави за какво бях предишно тръгнал. И каза, това е първия ден. Втори ден там те са. Те ми се радват, защо ще втори ден ти. Ама ти си тук, ние сме и започват се. Бях една седмица, които само последния ден, уморен от всичко това. Реших да. И ти казвам, посреща. Да. Отишъл на друго място. Така там, първо, запознат се бе, втори ден. Вие, руските хора, трябва да може да пиете. Я ела тук да покажеш колко може да пиете. И той каза, това е България. Тоест, всеки познава всеки. Този големи мащаб и малки мащаб, говорим от пространството. Казах, и съответно всеки е близък със всеки. Аз искам да чувствам свободен в моя избор. Да, аз ще седна и с тях ще говоря, но тогава, когато принудите за 20 минути, с което съм решил. А докато в Москва може в руската, нали, ти можеш да се загубиш, ти можеш и тогава оставаш свободен. Нали, можеш пак да искаш някакви срещи. Каза, така че аз тук, в друг живот, когато ще само да живея, и ние всички спадаме към огороден. Нали, че ние даже тук само живеем, така просто е въпрос на нагласа. Тези малки пространства ме ангажират много повече и не ме правят свободен. Там, където съм анонимен, може би ставам просто по-свободен. Но аз имам нужда да идвам тук и страстен. Всяка година идвам тук, защото човек винаги трябва да осъзнава и това, че той не може да е общността, която е негова, а това е моето място. Аз се чувствам много добре, най-добре тук. Нали? Това беше много любопитно с основност. И тогава вече той започна да говори за точно рационалния космос. Космопсихолог, за това, че може би това усещане за единство, единение и общност от 19 век, така дълбоко изградено в емиграцията в Румъния, емиграцията в Русия, няма как също се родело и това е още една емблема с нашето културно развитие. Това с тази културната памет трябва да има дистанция. И тогава вече направим този сборник, в смисъка вече му правя след него. 2007 година той биде и за Коледа. И разбира се, много срещи с него, това е едно от най-значимите за мен. Коледа за мен празник, той ми спаде това, че къде сме години днес, трябва да мен, аз съм в България и така не на Коледа на пятата. В Дивака, отидох аз, Дима беше пошъл, нали,
и ми остави двамата, значи че се летеше един, и ние затворихме бивака вечерта, значи бяхме вечерен, говорим с Ячев, нещо на Голята Коледа, разговор, осмислихме всичко, мечти и намерения, да правим повече проекти, да правим и това беше. Също така последния среща, после говорихме много, или правихме с колонията. И първото нещо, което реши нашия институт, което на 22-ри се случи, и това тежко събит на 23-ти имаме научен съвет, аз предложих и всички, така сме ми прави, да посетим сборника на Гача. И тогава спонтанно, вече отивайки в Москва, аз в общността, в която работим, предложих за това и предложих да напишем на Георги Гачев, дръзкия изследовател, откривател, дръзко откривател на нови светове. И настъпи тишина, руската така общност, тези хора, които бяха казват, ами ние нямаме такива традиции. Казах, плюс това, мяна, ние всички много откривател. И аз казах, ама да знае за кои там става въпрос. И аз казах, не, значи Гачев беше откривател на нови светове. И се оказа, че накрая в този сборник ще видите, има едно изречение, че е ред колегията, че да, посвещавам за светлата памет. И когато аз обърнах към руската общност, идеята беше образа на Гача в българската и в руската наука. Сборника е Гача в българската наука. Нито един колега от Русия. Поисках от Волгин, все пак той какво писа тогава, не знам, нещо което, нещо което, не, нещо не можело, не знам какво, как и защо, колко така. С една дума сборника не носи това посещение през културата на нови светове. Няма Гача в руската наука, но с хубаво, че все пак има Гача в българската наука. И жалко обаче, че трябваше да има и такъв разговор. Това исках да споделя. Благодаря ви.